И така, хора, какво става днес? Ще играем Fortnite на Blitz Royale. Трябва да направим 5 Victory Royale. Не знам дали ще успявам. Много ми е трудно вече, но окей. Правим го. Сядаме на стола, който изглежда малко странно. Нека да си видим какво ново имаме. О, тази китара е много гнусна. Това също не си отива в колецията. Още 4. Не ме интересува. Пикекс е важен. Пикекс луда. Това е. Двамата. Глайдер. Фунол. Това. Коронки. Дали ще ги подобрим днес, не се знае. Не. Блиц. Отново апдейт. Друг джойстик съм, не съм с шарения. И този е много добър. Даже да кажа, че ми харесва повече. Това ми е първият джойстик. Никога не падам тук, защото сега ще падне целия народ. Ето ги. Аз имам тактика. Скачам. О, не. Пропуснах ми аз. Пропуснах си ми аз тук. О, не. Всъщност не е тази катана най-лошото. Тази катана не е най-лошото. На друга най-лошото. Hello. Дет. Така че ще повече. Знам как да се Мале, те всички са кук. Къде сте? Пишете, правиш. Мале, аз съм господин Кук. Кукер. Аз съм Кукер, брат. Пич. Ти си шегуваш? Как ми даде точно това от всички оръжия? Не съм знал, че мога да съм такъв късметлив. Правиш да пич. Дет. Значи се бият като пич. Тук също иска. Те тук нямаха никакъв шанс, няма как. Колко този има огромен шанс. Колко аз го знам, този съм играл срещу този много досаден. И ще успях. Мале, този пич няма тъпи оръжия. Мислех, че има по-тъпи оръжия, но изненадаме доста. Често си минава през хълма и как да не мина. Пич, ако им скам, точно това ще ти е грешка. Ти като се дърпаш за тия биещите, няма шанс. Имам над 100 патрона от всичко, даже 200. Освен помпа.
Митик и екзотик оръжие. Не хил. Хиловете не са оръжие. Пет човек сме. Коронка. Забравих с кой затваря инвентар. Да. Ще успеем да ги подобрим. Пичовете тук се стрелят, отивам с помпата да ги коля. Едната, която иска да умре. Тя е жадна и гладна за смърт, а пич. Как му се толкова зле сменник? Пил. Аз като им скоча отгоре, почвам се колата на стола, брат. Охо. О, не. О, не. О, няма шанс. О, не. Добре, сме на 6-та минута и съм на 3-то място. Ей, как ми открадна оръжието. Лелей. До този път няма да правим тази грешка. Да им се време. Толкова много скачаме. Явно ще си бъдем с тази оръжия. Катарата ми, катаната, когато я имаше, ми беше истински кошмар. Ама тази е по-добре от миналата. Взема помпата и другата помпа на тази помпа и сме готови. Стрелят ми от тук ниже, но ние не сме пичи. А малко се прицели по-добре. Ма да спича го кукнах, брат. Шкембе чорба го кукнах. Хъба си катаната, за да се движим по-бързо. Пич, какво е това? Трябва ми някакво спамещо, не мога само с помпи цяла игра. Видя 2 помпи. Иска ми нещо спамещо. Тук ми изглежда някой денджер, брат. Пич! Пуснем пил. Пау. Но то пич искаш с катана да ме убие. Някъде да кажа тази лава помпа. Говоря по-тихо, защото сестра ми спи. Не искам да я събуждам. И затова. Бра. Не знаеха ги стрелялките са. Тук имаше един пич. Помпа. Пич. Нямаш какво за мен днес. Това да запомня винаги.
Не. Този е много добър. О, този е много добър. Този е твърде добър. О, не. Не. Окей. Хилване. Няма хилване. Не. Пич. Ти си кук. Пич. Добре, че го това е супер добро оръжие. Идваме пред това, защото нямаме спринт, да видим какво ми дава и без късмет отново. Пич, ти мене ли си мислиш, че ще убие? О, тая има същата бомба към мен. Yes! Не очаквах, не знам кога свърших, но първи Victory Royale. Да видим матч стартовете ми. О, супер! Много добро. Бях на 17 кръв, оживях, метки и това е всичко. Хора, заслужвайте, че има полиция и някакви школа просто. Минали са през нас. Не мога да отсеш, а на мача ще направиш нещо. Напрягаме си, почваме да трехатваме. Трябва да паднем надолу. Не ни интересува кой е до нас. Просто търсим оръжие и често. Лутъпвам и си бия. Взимаме кирката. Чупиме буса. Така правя винаги вече. И взимаме какво падне. Нормално, че разбира се не взимам. Не е хубаво. И попозали се хубаво оръжие. Стана умни. Ай. Не знаеш, че си тука. Гей. Ей, гият. Бах ти гият. Я бегай от тук, бегай от честа. Благодаря за помпата с повече патрони. Пича. Видях ли този? Не ми напомня видео, този който добре видя. Да, брата, чупли се не. Коронка. Сил. Мале. Ще трябва да на това, няма как. Ето го пича. Чакахме го, тичахме след него. Държаме с катаните от тук. И търси. Него. Виждам го. Добре, замина си. Взимаме това. Тук
Тук вече изкарахме късмет. Не мога да отрека, че не сме изкарали късмет. Вържи рядко. Дори не знах какво ще става. Просто живо изчакам да видя какво ще стане. 6 патрона, пич. Патрони са. Много много патрони. Това ми вече е нормалното чувство за патрони. Топич може да ми кукне много лесно. Докато никой не знае. Какво да правим? Пак съм най-добрия. Вече не трябва патрони, а? Той ще толкова добро нещо. Под вода. Взел ми пумпата. Ми супер. Човек какво? Медальона. Медал хода по вода. Това не съм го знал, признавам си. Колкото да съм OG на Fortnite. Не съм го знал. Аре, размърдай си задника, бе, пич. В зоната. Поверете, че се досамоуби. Сега търсим. Пича кемпи вътре. Стреляха ли? Ето го. Пич. Имам много на шанс. И с това накрая. Това на едно. Пил. Не. На едно си. Yes! 8 коронки ще флексом. Пич. Плюс 2. Как 7 бе? Защото загубих първия. Направих заревя без коронка. Нищо. Много добра игра. Пак. Това видео приключи, когато направим 5 викторита. Мерен път направихме 2. На път сме да го подобрим. И за сега сме 2 викторита за 18 минути. Плюс още една игра. Миналото видео беше 19 минути. И да. Пича съм просто най-добрия. Его Джастин Бибърката. Искам него да го убия, защото се прави интересно. Така. Това видео може да отнеме малко по-дълго време, за което се извинявам. Едва ли ще иска да го гледа някой, но... окей. Който иска, наистина е много добър. Който го изгледа цялото, е наистина много добър човек. Защото е истинско постижение за този, който ще го направи. Сигурен съм, че поне един ще го направи от вас всичките. Чай да щупиме това. Чува го да разстане, защото има човек, който кемпи за... предполагам на това. Което е супера. Това е кугант. Това беше 5 секунди. Покил за 5 секунди. За 3. Нека да се стреля. Тук отгоре. Аз го видях. Тук пича е...
търкваш с задника си. Го държа по. Аз имам също. Уху. Точно това ми е едно от любимите оръжия. Златна лама. Но тази помпаменека е много труден. Но пак се справим. Помпата е по-важно. Пича. Yes. Ухил. Трябва. За да чучи. Да знам. Малко по едно време. Ще да го гласа. Но за жалост. Така е моя глас. Чувате ли го, пича? Пича от някъде ходиш. Ето го. Пича е горе, бе. Няма къде. Кемпи през прозореца. Верно ли? Фон съм напрегната таки много. Чакаме го. Без следа. Костенурката нинджа, брат. Със сигурност съм много голямо обида за пича. Мале, толкова досадно беше. Миналата игра беше с мене. За жалост тази с мене. Мале, откъде бе? Не. Това е чит, няма как. Няма как с такова нещо да ме убие толкова лесно. Ще правиш, бе, идиот. Много често ми се падат читери в Fortnite. Така че не се чудете въобще. Както този ме убил толкова лесно за това малко пистолетче. Ето. Е това. Той ме бие горе, така. Да речем, ме уби. 69. Той ми ви 40 и нещо. Даже след това не взимам. 112 има уби. Много 30, грозен си скри се. Искам много пистолетче вече.
Morate да не ме убият с Митик Скара ми. Много се притеснявам за Митик Скара. Втори или трети път ми го дава в играта, той е много рядък, защото най-OG оръжието на света, бе. Той е от времето на дядо ми. Добър кил. И се скара. Той да няма шанс. Да чакай, ето. Сенджито. Ръжбуна, брат. Няма да го дорушам по този начин. Вече има много голям шанс. Не, бигам. Няма рисковам да умра. Винаги се бие с храна мъжна. Скара. Райфъл е купен на Sky's Rifle. Не. Ау, как ми махна? Не. Ма, какво беше това, бе, брат? Той беше много тъпа смърт. Знаете ли какво? Ще играя на друго. Имам добра идея за като нещо последно. И ми няма играта. Добре хора, това беше видеото. Чао! Ако питате как да си вземете скина, трябва да съберете 1000 V-Bucks и да вдигате левели. От мен чао!